гледахме десетина, 15 овци. Баща ми по едно време занимава волове, имаше една крава и работеше в Чукава горе, високото между Лесков долу и Осеновак, имаше дърводобив. И оттам товареха дървения материал, метровици, и ги докарваха до Своге. Лен и Иконов се сееше от семейства, които имат желание да си направят нещо домашно. Майка ми всяка пролет да се посее коноп и лен, есента да обработва лена и конопа и да прави нещо за къщи. В района не е произвеждана продукция за пазара. Лена се обработваше по-стритно, ама не всяко семейство. Така през няколко семейства някой ще работи. Майка ми имаше желание това и работеше винаги. Носил съм много хубави ленени. Зима не минаваше без да се сложи разбой, да се тече нещо. Било черви за постилки, за постилки по земята. Някоя възглавничка и бродира, някой килимчи за стената. А тука са тъкани повече. И тук има. Това е домашно производство тук. Некои са съвременни от мене само, а някои неща са с майка ми още правили. Mm-hmm. Имахме такава слабост с нея да се занимаваме с нещо. Да. Горе си седе самичка и се искаше да направим нещо да има занимание. Mm-hmm. Отида събота, неделя, вика, айде, аз съм приготвил да основеме за престилки. Това е баш селско стара. Малко е кюстендилско. Но къде е модела точно не ми е ясно. Като седнем да работим, ще измислиме модела. Това също е интересно и така. Има малко за довършване, за окънтяване. Както чорапите. Чорапите са ми давали модел или от списание нещо и прави. Колко чорапи съм направил. Ансамбъла София, Филип Кутев, Пловдив. Ансамбъл Тракия? Тракия, Пловдив. Тази Чакърдъкова. За Николина Чакърдъкова? Отдавна е вече, преди 20 години сигурно. А пазиш ли моделите, които си правил за тях? Пазиш ли си един чифт? Аз паза каквото съм правил, но нещо, некои неща не помня за кого съм ги правил. Ага. Е, това е също домашно тъкано. Аз това съм така и сега след майка ми, но и от нейно време. Сега мога да го правя, да. Но няма за къде, не ми трябва. А го имам като спомен там. Да. А го е, виж, номерация. Ходили са на разни изложби, в София изложби, да? За другата. Самостоятелна изложба не съм правил. Правил съм тук в читалището така по някой празник, когато се наложи. В Орешака съм участвал много пъти. Това е от разни списания. Жената днес и други модни списания. Това скоро ли си го правил или отдавна? По-давна, може би, преди 15-20 години. Да, майка ми беше жива за някои работи. Се консултира с нея. С нея. Тя беше селска жена. Осеновак е живяла на 4 км от селото Осеновак. Махлата разпадище. Ходил е на училище 4 години. Толкова.
много неща има, харесвам си ги, ама се чуда какво ще стане с тях, какво да ги трябва. Не знам. Некой ми вика да ги дам и да се пуснат, да си обяви продажба. За какво ми е продажба? Пари ми не трябва. Той е начин за използване на това нещо. Не виждам как. Не мога да си представя. Чорапите са най-лесни. Най-напред ще ги разземат. А много имат все пак някои. Да си харесат. И ще си вземе един-два чифта за спомен. Да кажем, ако се изложат за продажа. Иначе другите работи и те са интересни, ама ще кажа, ама за какво ми е, какво ще го ползвам? Престилки, покривки, ето това, плетените работи. Къде ще... Няма, сега не се ползва. И в други къщи така не виждам вече. Това избегнат така да обзавеждат стая с такива работи.